но внимавай само как ми говориш на тия путката майчина. Те чекам да дойдеш, бе. Ела ти, нали имаш кола, хай да ти опусте. Кажи даже на маките от ги затвори неке набие ке него, докато не ти каже къде си. Искаш да ти еба майката и мафиото къде си, бе? Мама ти, де отива, какво филм си се вкарал? Ще ти пращам клипове. Аз ще ти пратя с едно клипче, педал, сега ще направя клипче как те ебат педарасите, ти го кача. Внимавай само как ми говориш. Внимавай само как ми говориш, да ти еба майката, педал. Ке ти пратя клипове да ga гледаш и да си правиш тики. Ма ти, и аз ке пратя на сестра ти как си бърка в путката, Гого ми ги прати тия клипчета, питай го. Даже сестра ти знае, сестра ти. Мършо, питай Гого и сестра ти знае, че он ми ги беше пратил, даже го беше било. За 10 лева ми ги прати, букук. Така гледаш ли го стълбо, ке да те връжа ръцете и краката за колата и ке те откина на две. Как не се удариш в този стълб, бе, мама ти деба? Никой няма да реве за теб. Направо ти те разчек, аз ти Направо ти ми чупиш кури и ке го ядеш с теля. Няма да ми говориш на въпреки от, че ти еба майката, бе, мършо, мама ти деби спермата. Ела да ти опра забит, аз ки те ги опра, иначе ке ти ги набутам кървото един по един ситник. Да го набутам на кой си знам, ама така ли го набутам, да го набутам на брачетка ти в гърлото. На коя ми брачетка ке го набуташ гърлото? Седи се. На коя, ама ти... Кой бе ки ти даде путка на тебе, бе, смъртливо куче, кой ти даде путка? Моля? Ти какво каза? Мършо. Да го тура на щерка ти в гърлото, педарас. Аз щерка нямам. Ако като имаш и като порасне, аз ке геба първи. Добре, бе как ки те бия? Как ки те бия? Аз ти казвам, че ке запара колата и сега ти излезна долу. Докъде? И всичките там къде са вътре. Добре, само да те питам, в какъв филм си се вкарал, моето момче? Такъв, къде ти казвам, че ке те откина на взема. Аз ти казвам, че го тура на щерка ти! Водата ке ми паднеш. Ако тури го на щерка ми, ама виждаме едно аз тебе и майки ти. Аз ти казвам, че ке го тура на щерка ти. Аз ще ти еба майката. Виж как ти го казвам, да знаеш, че ки умреш. А ти гледа не ми умреш на куро, спермозоид мръсно им витродолно. Ти нямаш таков. По-леко, че се задави за скоро. По-леко, че се задави скоро. А ти за красив ли си мъж? Леле, погледни се, мама ти деби черния чайник и он на мен ви... А и зъбите са ти много ръждасали. Хората в 15 век не са имали такива зъби като твоите. Хората в 15 век толкова курци не са яли, колкото майка ти, педал. У нас и то обучи, ти затова си жена заключена в мъжко тяло, да ми лапаш куро. Гледай, он на венци на чичо му куро лапа тръгнава за мен да дома, бе, педал. Я се скроти да го тура на кой си знае.